Един не разделен
Айде! Уживо поздраво!
да вдигнем. Да влем само като училища. Няма другите дела. Трябва да се найме ли? Ай, зърка на клип с тях. Клас. Ивана, Делина, Еро, Марин, Мариана, Роза, Лария, Величко, Стивън, Сашо и после другите попълнения. Силвия и се естествено Ливка и Виолет, всички вие. Цялата група от Дълдърния. Цялата група от Дълдърния. И децата, които дойдоха в 9-ти клас, първо бяхте един много хубав клас. Аз ви благодаря за това, че повярвахте, че в Пловдив можем да правим такива красиви неща. И ние го направихме с вас. Много съм доволен, че такъв голям клас се получи. Между другото, аз съм поканил днес да ми асистира Касто, която също бе. Аз искам да не. Защото тя беше моя предния випуск. Тя беше от класа, който преди вас завърши, след което аз станах кмет. Сега се получи същото нещо. Бяхте до 9-ти клас, бяхме заедно, след което се наложи да се да се разделим. А вие продължихте заедно с госпожа Друмева, за което аз много ви благодаря за търпението, което тя имаше с вас. И ние благодарим. И съвсем майчински. Ние много искрено благодарим. Съвсем майчински да подходи, за да стигнете до тук. Всички учители ви го казват. И Надя ви го е казала, и госпожа Василева ви го казва, и аз ще ви го кажа. Ще ви го кажа, защото никой от нас не ви мисли лошото. Бъдете добри хора. Това е най-важно. Да бъдете добри хора. Никога не забравяйте родното място, не забравяйте България. Ходете по света, отивайте, вижте, но се връщайте, за да можете да гледате децата си в България, защото всичко, което правим ние от позицията, която съм аз и хората като мене, всичко, което правим, ние го правим за вас и за вашите деца. Така че оценявайте го и пазете това, което правим за вас и за вашите деца. И вие съответно да се отблагодарите на държавата, която по някакъв начин се грижи за вас, за вашите родители. Много ви благодаря за всичко. И сега един малък подарък сме приготвили от администрацията за вас, за спомен от община Пловдив. И никога не забравяйте Пловдив, защото благодарение на вас и на училището, той е такъв, какъвто е в момента. И сега, днеска се обадих госпожа Василева да попитам, нали, кои са тези от вас, които завършват с успех над 5,50 и ги казах поименно, без тя да ги казва. И затова за тях подаръкът е малко по-различен. Ивана, заповядай. Здрава, да ти желая и за всичко, за това, че повярва, знаеш разговорите в 8 клас и всичко с майка ти, така. Браво! Ще се наредим така. Да, един до друг. Лили, заповядай. И на теб повярвам в вас и първо остава до края. Ивче. И Виолет.
Има подарък от община Пордим, който така е един хубав пакет, който ще си спомняте за това, че сте били в Пордим. Дай ми да. Честите ми бъде. Заповядай. Маранки. Еко да ли се съпътете само. Така. Може така. Росмари. Честито. Дъргаче. Честито да вършим клиненце. Заповядай. И сега ще видим с сестра. Вършим. Заповядай. Честито да откриве. Марти. Фотографни. Крап. Братко. Като го изкараме на сцената, ще видим. Така и отива и импровизира. Ще научи. Няма време. Мисъл? Да си? Да, лъжни. Ще игра на готвим. За последния преди тръгване. Ако ви искате нещо да кажете. Аз освен аз да възползвам се от тишината, която е тук. Да кажа какво се случва оттам насетне. Първо да благодаря на господин Василев, госпожа Василева и изобщо целият колектив, че ми предоставиха удоволствието да работя сред вас. 8 години аз дойдох в Пордим, в училището, точно тогава, когато те бяха 5 клас и ги поех. Много труден клас бях. Само хубави. Групата, която беше, следобедната група, беше много деца бяхте и това беше за мен един, не казвам, някакъв стрес, но мисля, че за начало много шумни пари, много голям клас, наистина голяма група. Мина 2-3 месеца минаха, опознахме се, мисля, че за нова година станахме един много добър колектив. 4 години след обед никак не беше лесно да ги накараш нещо да творят, да пишат, да учат и след обед, но бяха по-малки изпълнителни. Смея да кажа, че досега пазя техните тетрадки по заниманията с повечето есета, рисунки и съм обещала сега да не им ги дам, защото просто няма да ги пазят. Затова, когато се срещнем след 5 години, ето от сега казвам и господин Василев, тогава ще им дадем тетрадките, нека да видят какво са писали, какви хубави есета са писали наистина. Ще си намерят грешките, ще си ги поправят, защото има много такива. Това беше 5 и 6 клас, сега са 12 клас, мисля, че няма, но малко са. Цяло благодаря на всички деца, че ми предоставихте възможност да работя с вас. През тези 8 години имах много трудни години на радост и години на тъга и отчаяност, но работата и вие ме накарахте да продължа. И само да кажа, от тук нататък слизаме долу, отиваме в стаята, сядаме отпред всички заедно и чакаме госпожа Василева да излезе на сцената, да си каже няколко думи. След това ще дадем думата на господин Василев, ако иска долу, нали, да каже нещо. Не, аз искам да казах, мисля, че е достатъчно. Само да ви кажа, че когато се разделях с тяхния клас, с Красито, пак бяхме в класната стая и тогава на дъската имаше тебешири, тогава с тебешири пишихме, с тебешира и аз им написах, ще се срещнем след 20 години.
И миналата година с тях се срещнахме след 20 години. Вие много късно още сте дали, 5 години. След 5. По-добре 5, защото след 20 години нямаше да Няма да се познаваме. След 20 години трябва да носи с нещо. Имаме оговорката заедно. Не се случи да отидем до Одеса, защото така избираме друг курс, нали? Но след 5 години вие вече ще работите, ще имате възможност и сами ще може да се осигурите една екскурзия до Одеса. Заповядайте. Заедно с господин Василев. Ако не отидем за тогава. Така че там ще бъде среща. Утрото е слънчево, засмяно, а днес е вашия абитюрентски бал. Очаква ви веселие голямо. И хор от клаксони по улицата пее, и всеки е усмихнат в лъскава кола, а младостта в изящни дрехи грее, обляна щастие и мъничко тъга. На бала всяка дама е принцеса и всеки кавалер е джентълмен. Това е първата ви бляскава пиеса от вашия неповторим роман. Усмивки, танци, шеметни игри, в очите греят хиляди мечти. Отутре почват нови дни, но днеска всеки ще се весели. Уважаеми родители и колеги, скъпи абитюренти, животът на човек е изпълнен с различни по важност моменти, емоционални, силни и тревожни, радостни и дълбоки, безгрижно щастливи и драматично преломни. Със сигурност си спомнете деня, в който пременени, развълнувани и любопитни сте прекрачили прага на вашето училище. Първата среща с учителката, първите приятели, първите знам и мога, цялата пъстра въртележка на училищния живот са били за вас и атракция, и страх, и безумна веселба, и строга важност. От тогава са изминали 12 години, труд и усърдие, сълзи на отчаяние и усмивки от радост, изпитание на волята, ума, на характера. Стъпка по стъпка сте изграждали своята личност, преборвайки егоизма, лъжата, подлостта, заблудата и страха. Свободата не е само волност да сториш всичко, дето си мечтал, а зрелостта е тежка отговорност за всеки твой успех или провал. Днес 20 момчета и момичета поемат по своите пътеки. Съхранете емоциите, приятелите и мечтите си. Тъжно ни е, че без вас оставаме. Довиждане, пораснали деца. Давам думата на госпожа Емилия Василева, директор на Средно училище Свети Кирил Методий, град Пловдив. Всеки път си казвам, че няма да се вълнувам. И нали се сещате какво се случва. Скъпи ученици, учители, уважаеми гости и родители, днес нашето училище се разделя с 19-тия си випуск. Днес нашите деца вече са пълнолетни граждани, единствено те са отговорни за своите действия. От утре за тях ще важат други норми, други правила, тези на живота, всички под шапката на Конституцията на Република България. Скъпи абитуриенти, до днес всичко бе едно междучасие, но сега започва истинския час за вас. Очаква ви живота, в който няма поправими грешки, няма поправими двойки, няма поправими тройки. А сега искам да съм кратка и да ви представя нашите абитуриенти и техния класен ръководител. Моля госпожа Друмева, заповядайте на сцената. Този клас, който започна с господин Василев и той предаде на госпожа Друмева, сега ще се нареди пред всички нас. Първият абитуриент, който ще ви представи, е много колоритна личност. Вечно разрешаваща чуждите проблеми, вечно включена в интрига, но и отличничка. Това е нашата Аделина от Каменец.
обяд. Въздухът в Пловдив му е разреден. По-гъст е той и във Вълчетрънски вилее. Следва Атанас от Вълчетрън. Както виждате, аз ви извиквам по номера, така че подредете се, ако можете, да не ви чакаме толкова много. Днеска тук е, утре не и никой не знае кога ще се отзове. Все извинения има, като Левския дирим тази година. Представям ви Валя от Горния Дъбник. Следващия, който ще ви представя, затова съм и много кратка, защото нямам думи много за него, това е Величко от Одърне. Добър приятел, търпелива и слушаща всеки. Ценна певица в хора на госпожа Симеонова. Този глас ще ни липсва. Това е... Кой е? Следващата абитуриентка Вили от Пловдив, която завършва и с отличен успех. От Вълчетрън се задава скромна, но и своенравна нашата Гергана. Следващи от абитуриентите от Одърне, представям ви един актьор от нашата криворазбрана цивилизация. Това е Денис. Той е отишъл за дамата си и още го няма. Чак в чужбина той отиде, за да е днеска с автомобил. Всеки го познава и Ердохан се назовава. Истински приятел, със сърце чисто. Той е фотограф като футболистка, отлична ученичка. Това е нашата Ивка от Пловдив. Стройна като газела. Крачи смело, тя танцорка е добра, ала и отличничка е днес, затова и ние желаем да не спира, а напред да продължи. Трябва ли да казвам името на Ивана? Представям ви Лили от Левски, която завършва с отличен успех. Една загадъчна, потайна, неразорана душа, така и не разбрах какво иска. Представям ви Марин от Пловдив. Не я обардихме, Мариана. Бърза тя майка иска да става. Да е жива и здрава, на нашата България и бебета й трябва. Ето го и нашият Мартин. Кавалджия едва ли ще стане, но бъдещето му на актьор е сигурно. Заповядайте на 17 май в град
Белене, за да се насладите на актьорските му умения. Най-добрият танцор в този клас, който много ще ни липсва на сцената, това е следващия абитуриент Радостин от Горни Дъбник. Представям ви Роза от Сгалево, за която думите ми наистина свършиха. Ако някой нещо може да каже по-голямо от това, което е тя самата, здраво му кажи. Силве, тук танците не изучи, но дано във Вълчи трън да сполучиш. И това е нашата Силвия Порнев. От Ъглен идва музикант да става, Симеонов да му преподава, но повече влече го към Славяново, че булка там го чака. Ето го и нашия Станислав. Да се шляе той обич, постоянно след момичета да тич, все в каша е забъркан, вечно готов да спори, вечно с отговор свой, независим и горд, представям ви Стивън от Одрин. Щеше да става танцорка, пък и приляга и на стойка. Но тази година Цвети твърдо взе решение да учи в семейната академия. Поздравления, това е Цвети от Горни Дъбник. Скъпи абитуриенти, нека вашите мечти се превръщат в реалност, която да ви носи както морално, така и материално удовлетворение и с това да ви доближава до усещането за щастие. Стремежът към щастие е заложен в човешката природа и той ни кара да вървим напред. Навлизайки в света на възрастните, запазете в душата си детското мировъзприятие. Бъдете щастливи в своя нов живот, честит празник на всички абитуриенти, на техните родители и гости. Живи и здрави да се! А сега по традиция учениците от 12 клас тържествено ще предадат знамето на учениците от 11 клас. Предавам знамето чисто и неопетнено. Приемам знамето чисто и неопетнено. Обещавам да го пазя като зениците на очите си.
Аз да се изкажа, Петя, и ти да ме провалиш. Това е един от най-специалните випуски в моя живот. 12 години с някой бяхме заедно. Много от колегите ме питаха защо съм облечена така. 12 години, тези, които днес изглеждат най-красиви, бяха облечени като мен, за да изпратят всички абитюренти. 12 години тези деца не излязоха от залата и на всеки един празник бяха облечени като мен. Затова днес аз връщам жеста към тях и съм облечена по този начин. За всеки един от моите танцьори, които ме уважиха през годините, които бяхме заедно, аз съм подготвил по една специална картичка, която изглежда като народна носия. Вътре има послание от мен. И по едно цвете, защото те заслужават много повече. Пожелавам ви да са здрави, да имат много успехи и да са много упорити, защото живота е много суров. Бъдете щастливи! Естествено, първо ще връча на Ивана, защото тя така ми е най-на сърце и най-много обичам нея. Пожелавам им да е по-упорита и най-накрая да осъзнае какво иска в живота си, защото той не чака. Следваща е Аделина. Много й благодаря, защото тя е единствената, която има ли концерт, ще дойде, ще помогне, дали за малките, дали за големите. Винаги ще отговаря за кърпичките, за диадемките, госпожо венците взехме ли ги. Та, и нея много я обичам и много ще ми липсва. Лилито. Появи се преди 4 години ли беше? Видяла ни в Каменец. Ама била от Левски. Еми ще си остане в Каменец, доколкото разбрах. Изиграхме копаницата специално за нея, защото това е любимия и танц. Желая ти много успех, Лилито. Това е бъдеща колежка. Така, продължаваме с едно момче. Той е Радостин, но аз му викам Рашко. Къде е Рашко? Аз съм уличната шофьорка, само днес не бях. Този Рашко много ме ядосваше. Ма много. Значи или влака е опуснал, или нямало влак. Аз 4 години го воза Пордим Плевен, Плевен Пордим, няма значение. Въпросът е, че един път ме издъни, ама айде аз ще му проста. Рашко не са дани в живота, защото, както каза госпожа Василева, тук поправителни няма. Желая ти много успех! И последна, но не на последно място, е Валентина. И на нея и бях шофьор, малко по-малко от на Рашко. Тя напоследък ме издъни, но и на нея съм и простила. Благодаря ти, Валя, че 4 години беше част от нашето училище. Желая ви само успех! А сега предстои
завършат последните 12 минути на 12 клас. Последният звънец удари и ние сме на крак. Стои сред нас весели другари, учителят ни драг. И книгите ни върху чина отдъхват този час. Свърши учебната година, завършиха и аз. Любимата ни класна стая, от гласове ефти, дойде ни ученето края, започват веселби. Уважаеми учители, родители, гости, приятели, емоционално, вълнуващо, носталгично, такова е настроението ни днес. Прекрачихме за последен път прага на нашето училище. За последно влязохме в класната ни стая. Уважаеми абитуриенти, днес е един от най-красивите и запомнящи се дни. Днес ние се разделяме с училището и нашите учители. Училището свършва, за да започне безкрайната ваканция на живота. Разделяме се окончателно с втория ни дом. Ще го напуснем завинаги и на есен няма да се върнем в класната ни стая, за да заемем своите чинове. Днес ние завършваме средното си образование. За последен път сме част от своя ученически клас. Още утре ще поемем по своя път, който води на някъде, но през целия си живот ще поглеждаме назад, защото там, между светлите стени на класната ни стая, ние оставаме честито от себе. Текат последните минути. Ние си отиваме. От името на 12 клас искам да благодаря на целия учителски колектив. Първите ни учители, госпожа Вера Борисова и госпожа Надежда Миткова. Госпожа Данка Крумова и госпожа Ивка Мадемлиева. Госпожа Цветанка Хитова и госпожа Дочка Камарева. Господин Детелин Василев и директора на нашето училище госпожа Емилия Василева. Госпожа Надежда Друмове, класният ръководител на 12 клас. На всички онези, които бяха с нас през всички тези 12 години, учители добри,
Не можем да говорим за вас без трепет, тревога и безплам. През тези 12 години вие бяхте с нас мъка и радост. Вие ни изучихте, възпитахте, вие ни направихте хора. Благодарим ви за всичко. Ще бъдат ваши нашите усмивки и мисълта зад вашите чела. След тежък труд ще спрете за почивка, а ние ще вземем вашите дела. Учители любими, красиви, величави, благодарим ви и поклон. Годините ще прошумят и нашите години ще поръсят сняг. Но вярвайте, ние няма да забравим ни вас, ни училищния праг. И не бъдете да косите бели, за много непостигнати мечти, за бляновете рано процъфтели, вашата младост, нашата ще блести. Днес за всички ни е един голям ден, който ние никога няма да забравим. Тържествен ден и за вас, уважаеми учители. Вие сте посветили живота си на тази трудна професия, а да бъдеш учител не е лесно. Това е работа, изискваща голям труд, желание, търпение, разбиране и не на последно място отговорност. Ние никога няма да забравим, скъпи, любими учители. Уважаеми ученици, ние си тръгваме, но вие оставате и продължавате. Важна и трудна задача стои пред вас. Ако ви се случат трудности или неуспехи, учителите винаги ще ви помогнат. Добросърдечни, справедливи. Надеждата е във вас. Пожелаваме им много здраве и успех в учението. Простете ни за всичко, благодарим ви и поклон. Професията учител. Да, вярно е, че това не е високо заплатена работа, но човек, избрал тази професия, се е поставил за цел да бъде полезен по един или друг начин на обществото, а не с цел да натрупа пари. Този, който посвещава живота си на тази професия, е човек, обичащ и уважаващ хората около себе си, готов винаги да бъде полезен с всичко на всички. Но е страхотно чувството накрая да видиш зрелите плодове на труда си. Тази тръпка е незаменима. Виждайки резултата на своя труд, човек осъзнава какво е мястото му сред другите. От името на ученици от профил музика искам да благодаря на госпожа Борислава Симеонова, госпожа Галя Кокорска, госпожа Светла Стефанова, госпожа Илонка Миковска, господин Красимир Калинков, господин Иван Симеонов, господин Светло Маринов, господин Християн Ангелов и на госпожа Петя Тодорова за търпението, разбирането и отговорността, която поехте спрямо нас. Благодарение на вашия труд, ние се докоснахме до фолклора, песните, музиката, а музиката е богатство, което изразява душата на един човек и може да достигне до милиони други. Музиката е нещо, без което не можем да съществуваме. Слушаме я навсякъде, по всяко време. Тя е начин да изразим себе си. Тя обединява, разведрява и ни свързва завинаги. Има една магия, наречена български фолклор. Танц, музика, песен, обичаи. Тази магия пази българския дух. Тази магия е съхранила в сърцето ни този трепет, който усещаме, когато чуем гайда или кавал. Това чувство не може да бъде описано. То трябва да се види, преживее и усети. Тази преплетена шарена черга е нашият фолклор. Самият фолклор е нещо необикновено. В него е събрана философията на един народ. Всички песни и танци. Това е нашата история, това е нашата България. Народните песни и танци са свързани, допълват се. Без песен танцът би изглеждал незавършен, а без танц песента би загубила своят смисъл. От мое любимо хоби, танците се превърнаха в нещо, без което не мога да продължа. Танцът е целука с пространството. Танцът е вълна от емоции, която те залива неочаквано.
Танцът е моето околосветско пътешествие. Танцът е чувство на безгрижие, на красота. Танцът е игра, спорт, радост, изкуство, съблазняване, забравяне, всичко. Танцът, това е когато душата празнува. Специални благодарности на госпожа Биляна Денева за всеотдайността, търпението, отговорността, любовта, за това, че ни накара да се докоснем до магията на танца, да се влюбим в това чудо, а танцът е тържеството на това чудо. Благодарим на госпожа Даниела Цолова и господин Данаил Цолов, както и на нашите корепетитори, без които нямаше да е същото. А сега представяме на вашето внимание Китка из училищния живот на 12 клас. Следва съвременното обучение в образованието. И да ви представя на вашето внимание господин Сашо Александров. Коуч, блогер, лекар, веган, меган. Автор бил на много съвременни обучения в нашето съвременно образование. Какво му гледаш? Аз разбрах само неговото име. Хайде да не губим повече време и нека нашето обучение започне сега. Здравейте, миличките ми колеги и колежки! Ето ме и мен. Hello! Ще ми трябват вашите добри коментари за Facebook, Messenger, Twitter, Viber и вашите лайкове. Hello! Bonjour! Получите хвалова. Преведете му. Все пак, нали, знаете английски? Знаете? Да. Нали, препада на нашите деца в училище. Господин директор, нищо не му се разбира. Той не говори английски. Не знам какво иска да каже. Сори. Всъщност, аз не говоря на английски, не зная езици. Говоря езика на вашите ученици. Това е проблемът, че вие не го разбирате. Това е проблемът днес в училище. Да, аз не ги разбирам. Това не са деца, а мързели. Не мога да ги доведа в училище, а доведа ли ги, не влизат в часовете. Кажете вие, как да се справим с днешните деца?
Съгласен, децата ви винаги са били такива, никога не са обичали да влизат в час, но за това сте виновни само вие и вие, и само вие. Но имам идея. Новаторство. Безплатен Wi-Fi навсякъде. И ще влязат преди вас в училище. Паролата им дайте. Отговорите на теста по математика и по български. И ще видите как, уважаеми колеги, ще станете след половин година математическа гимназия. Много новаторства и трябва да видим какъв подход. Така, ето, още например, да се познаят градовете, през които минава река Дунав. Ако познаят и кажат дори отговор, дали да го познаят, госпожата по география да се съвлече по готин бански. Чакайте, аз ли? По бански? Що ме за образованието? Добре, няма проблем. Мога и сега Спокойно, госпожо географичка. Това беше само на шега. Моля ви, как ще се събличите? Боже! Нико учи. Те шегички ви човек. Може само госпожата по география да се съблича по бански. Аз съм студирал. Тя да само не да се. Господин физкултурник, вие какво си мислите, че вашия предмет е по-интересен? Май само за вас, ха-ха-ха. Съгласен. На кого му е приятно да обикаля по училище? И я ми кажете, кой от вашия колектив може да скача, да тича, да пере, да готви, да мие? Абе, този, който е най-изявен. Ето е нашата дежурната учителка. Тя миналата година прибори всички. В канадската група. Прибори учениците в английски, руски, френски, даже и по физкултура. Вие забравихте ли, господин директор? Стига с тази физкултурата. Литературата, това е бъдещето. Кажете ми сега, ние изучаваме с учениците, а за нас далче. Ами не го харесват. А той има толкова велики стихотворения, прозорец, книгите, камък, ножица. Прозорец ли? Аз ще ви разкажа едно стихотворение. Прозорец. Мое творение. Да чуем. Не дей, не стой в училище, ти, приятелю. Излез навън след хората бъди и щуротия направи. Не стой в училището вечно тук, в очакване на птиците от юг. Разбий прозорците на твоята класна стая. Пусни да влязват птичи гласове. Вдигни глава и карай все напред. Ще дойдеш без покана и ние с теб. Това ще се хареса на вашите ученици. Това е новаторство, това е модерно и ще се възприеме много лесно. Позволете ми да попитам, защо пък Наско Джама? Как Наско Джама? Защото така ще се възприеме по-лесно. А и вие самата заговорихте за Наско Джама. Виждате ли с какъв ентусиазъм заговорихте за литературата? Но не е това проблема. Проблема е, че все по-достъпно като се сменят имената на дадени автори. Браво на господин Сашо Александров. Радвам се, че ви покарах. Благодаря. Очаквам отговори, въпроси, коментари. Един по един, моля. Може ли аз? Представете си, че сте млада, интелигентна и видаха се на млада учителка. Но децата не ви се възприемат. Даже сега усещам как ме наблюдават. О, моля ви, не им обръщайте внимание. Усмивка, зеле. Не се притеснявай, мила. С годините и това ще отмине. Да. Имам един въпрос. Относно училищата пиеса. Какво ще играят нашите деца в новия сезон? Театърната мелца или... Един път. Родени вълнени? Не, нещо модерно. Хари Потър, Властелинът на пръстените, нещо такова. Ма ние нямаме такъв бюджет. Как да нямаме? Ето, например, 7-ми клас тичат по коридора като подиор. Моля, губим не си много времето, нека всеки от вас да се гледа по часовете. Благодаря на господин Сашо Александров, Холш, Логер,
Но и благодарим за нашия кредит. Всяка вкарваме ги и нека сега да ни покажете на практика как се вкарват новите методи в нашето училище. Как ще ги вкарате в нашето училище? Ще ги вправим. Две приятелки след 10 години. Момишево, целият квартал обиколих да не те среща и ти нацъфна тук. Рашева, и аз много се радвам да те видя. От 2 километра викаш, ето защо и целият квартал мирише на пот. Моята потна рози мирише. Във Франция за основа я ползват вместо розово масло. Добре, че не използвам парфюми, а само дезодорантчета от Левче. Мишева, хайде да се покълнем, да си пречистим душите, всичко мръсно да излезе, че ние българите обичаме да се кълнем. Рашева, поне на едно нещо си щедра към мен, на клетви, но и аз няма да се пестя, обещавам ти. Хайде, давай, да започвам. Давай. Добре. Рашева, у вас великденски свещи да си палнеш, да се обърнеш и по неволя косата да ти опламне. Тръгнат с вода да те гасят, спират да се окаже, като факла да умнеш да но. Винаги съм знала, че си падаш малко садистка. Мишева. Кажи, скъпа. Като по чудо пари за яйца да си намериш. Никакъв шанс. На Великден да ги щупиш, половината за пъртъци да се окажат, от другата половина салмонела да те тръшне, цялата с червени пъпки да се обринеш, кожата като на змия да ти пада в чували да я събираш дано. Рашева, като си го представих, чак ме заболя, признавам ти го. Значи теб... Добре. Значи теб на великденско агне да те поканят. Не с ориз, с уси да е пълно. Гърлото да ти изпожилят. Стомахът ти кошер да си направят. Като пръцнеш рояци да излизат дано. Много силно кълнеш, признавам ти. Благодаря ти. Толкова силно, че чак боята върху яйцата няма да ми хвърли. А дано? Я с мен до
музея, да ти вземе едно яйце от птеродактил, дано се излюпи нещо и да ти откъсне от главата до кръста дано. А дано свършат тия моите мъки. Две съседки, две кокети, черна ограда. Майко, ако пита някой за мен, не проми матури си. Добре, сине, само да не отидеш много далеч, за да мога да те виждам. Какво означава далеч, бе, майко? Абитуриент съм, завършил, не бе досег, ще отида в София. Не, само в София не дай да ходиш. Друго е да отидеш в Свищов, в Плевен. Я да те питам нещо. Нахрани ли се? Да, майко, нахраних се. А шапката взе ли си? За какво ми е тази шапка, да отивам в казармата? Как така бе шапка, нали знаеш, ще болят ушите? Ако спреш да крещиш, те сами ще оздравят. Добре, защо се тръгнал с обувките за бала? С какво ще отидеш на сватбата си? На бала си? Каква сватба, бе, майко? Абитуриент съм, чакай да се изуча първо. Да, миризата. И не ще отцапаш. Тръгвам, майко, тръгвам. Тръгвай. Тръгвам да се мъча. Добре, разбрах. Чакай, Гошо, чакай. Какво има, майко, да не ти е лошо? Може би не трябва да тръгвам. Вода да пили? стана... А до туалетна ходим? Ходим. Как да не съм ходил, като знам къде отивам, колко искам да ме чакам. Спокойна съм, отивай да се забавляваш, купон те чака. Аз спирам да плета. Спираш да плетеш. Ето, поне 20 пъти штракнах. Мисля, една от тези снимки да си харесаш и споделиш в Инстаграм. Ужас! Какви са тези снимки? Една нормална снимка не си направил. От тези нищо не мога да споделя тук. Добре, 2-3 още мога да направя. И гледай да ме изкараш слава. О, не! Какви са тези снимки? И тук съм дебела, и тук, още веднъж. Добре, снимам. Така си супер. Виж сега. Абе какъв си ти? Една нормална снимка не можеш да направиш. Тук съм дебела, тук съм с гуша, тук съм с корем, тук съм плоска. Още веднъж. И гледай да изкараш краката поне по-дълги. Не разбрах кое да гледам. Краката ли, телефона ли? Ми кликни малко. Ще направиш снимка отдолу нагоре. Още, Трябва още. да легна ли? Ми лягай, кай, че се усмихвам. Само не разбрах къде да гледам. Снимай, не да питаш много. О, не. Какви са тези снимки? Главата ми е малка, а краката от ушите ми не. Ти, какво ти се случва на тебе? Добре, обясни ми, как да го направя? Ще да питаш, как? Да съм хубава, млада, висока и слаба. Дай с телефона, снимам. Значи... Ужас! Какви са тези снимки? Нищо не прилича. Защо съм на една страна? Чанчичката ни не се вижда, а пък обиците нямам думи просто. Те все ноги няма тук. Още веднъж. Последни снимки и тръгваме, че мама ни чака. Ей, твоята майка. Снимам. Сега пък си ми отрязал главата. Само обиците се виждат. Помолих те само за една снимка и нея не можа да направиш. Край, изморих се.
Как така се измори? Аз знаеш ли колко се изморям да събира лайкове и коментари? Ето ти телефона, селфи стика, намери си място и се снимай. Аз бях до тук, отивам в етното празнувам. Ама скъпи, чакай, само една снимка! Уважаеми учители, следва един емоционален момент в празника ни. Номинации на вас, учителите, избрани от нас, учениците. Стил и изисканост за нашата най-добра класна госпожа Друмева. Грамота за мис скромност, госпожа Светла Тодорова. Грамота за най-забавен учител за господин Данил Цолов. Грамота, учител с мнение, госпожа Даниела Цолова. Грамота за най-строг учител, госпожа Боряна Петкова. Грамота за най-толерантен учител, госпожа Анелия Атанасова. Грамота човекът оркестър, господин Красимир Калинков. Грамота, желязната леди, госпожа Биляна Денева. Грамота, властелинът на знанието, госпожа Виолета Йорданова. Грамота за жената глас, госпожа Галя Кокорска. Грамота скрит талант, господин Светлин Маринов. Грамота, търпение и спокойствие за госпожа Детелина Хитова. Грамота по света и у нас, госпожа Анифея Алиева. Грамота, живее здравословно, госпожа Илонка Миковска. Грамота, учител боец, господин Иван Симеонов. Грамота, точност и коректност, госпожа Светлана Събева. Грамота, опасен чар, госпожа Албена Игнатова. Грамота, приятел в нужда се познава за госпожа Петя Тодорова. Грамота, високо напрежение, Тюркан Пача. Грамота, напеви от край до край,
и госпожа Борислава Симеонова. И грамота човекът глас, госпожа Светла Безова. И най-важната грамота с грижа за всеки, госпожа Емилия Василева. Уважаеми гости, ученици, абитуриенти, ще помоля всички от 12 клас да излязат на сцената. Подредят се по-бързо. Приготвила съм за моите любими ученици по една номинация, също по една грамота, но тя ще бъде по-късно, така сме се разбрали, след тортата и шампанското в ресторант Етно. Затова искам да се възползвам от този момент и да поканя всички учители, които имат огромното желание да споделят с нас празника, да заповядат тази вечер. Сега следва един много трогателен момент. Искам да кажа едно огромно благодаря на този най-хубав клас, поне за мен. Много ви благодаря за тези години, които прекарах с вас. Искам да ви пожелая много щастие, наистина много. Най-вече здраве. Сега ще прочета едно стихотворение, което може би характеризира мен самата. Много отдавна съм си го харесала и съм си го запазила. Така че ще ви го кажа, от вълнение може да забравят, затова ще поглеждам в сценария. До сетния си дъх ще ви обичам. До сетния си дъх ще бъда с вас. Светът за мен ще стане безразличен, ако не влизам всяка сутрин в час. Ако не чувам как растете вие, о мои дъщеря и синове. Щери, извинете. Точно така ви чувствам, защото дъщеря ми е на вашата възраст. Искам да ви кажа първо едно, да се извиня, ако понякога съм била груба, може би несправедлива, но аз ви обичам. И искам да си останем приятели за винаги, случай. Но първата среща след 5 години в Одеса. Скъпи абитуриенти, днес е вашия ден. Последният ден от обучението ви в нашето училище. Трябва да знаете, че в живота, за щастие, има много прекрасни неща, които могат да ви се случат многократно. Да се влюбиш, да посещаваш любими места, да гледаш любим филм, да слушаш любими песни. Има обаче и неповторими моменти, които никога няма да изживееш по този начин, по който живявате сега тези последни минути от училищния ви живот. После можеш само да си спомняте за тях, да ги гледате на кино, но не да играете отново в него. Можете да се радвате на снимки, да позирате отново, но няма да го изживеете, няма да е същото. Затова искам да ви поздравя по случай завършването ви на 12 клас, да ви пожелая огромен успех на матурите, защото той ви е необходим. Има деца, които преди да се явят на матурите, ще се помъчат тази седмица, още утре. Ще ви очаквам в училище и се надявам, че всичко ще бъде както трябва. Днес, абитуриенти, ние се разделяме с вас. Вие се разделяте с родното училище, с ученическия живот, който е безгрижен, защото още от утре ще поемете отговорността за своето бъдеще.
Пожелавам ви с попътен вятър да стигнете далечни хоризонти. И помнете, че има два начина да се изживее живота. Единият е, като мислиш, че няма чудеса, а другият да знаеш, че всяко нещо е чудо. Мечтайте и не забравяйте, че мечтите рано или късно се сбъдват. Обичам ви! Искам да благодаря на всички вас, че ни изтърпяхте толкова време. Стана късно, автобусите заминаха, но има следващ. Така че благодаря още веднъж. Надяваме се да сте харесали това, което сме ви приготвили. Аз благодаря на всички тези артисти. Искам да ви кажа няколко думи, които измислихме всички. Им не е интересно. Защото се ги мисля аз. В едно сърце, направено от злато, в една усмивка в учебен час, в една жена, събрала добротата. Госпожо мила, ние ще сме с вас. Последният звънет сега как да спреме? Той бие по-различно от преди. Госпожо, не остана време за всичко ние да ви благодарим. Благодарим ви за прекрасните години и за всеки хубав, скъп учебен час. И с цялата си обич благодарим ви, вие направихте хора от нас. С чувства най-прекрасни разделяме се днес с вас, но не държете, защото с главни букви е гравирано в сърцата ни името ви на най-добрата класна и жена. Обичаме ви! Много благодаря, много.